Призраци на Камино е завладяващ роман, който ни отвежда на идиличния остров Камино. Главните герои Брус Кейбъл и Мърсър Ман се оказват в центъра на динамични събития. Брус, книжар и колекционер на редки издания, разказва на Мърсър история, която може да стане основа за следващия и бестселър. Сюжетът се върти около мощен строителен предприемач, който иска да превърне малък остров между Флорида и Джорджия в новия Лас Вегас. Единствената пречка е 80-годишната Лъвли Джаксън, която твърди, че островът е нейн. Тя обаче няма убедителни доказателства, а мястото се смята за прокълнато и обитавано от призраци. Авторът на книгата Джон Гришъм успява да съчетае мистерия, напрежение и социални теми в един увлекателен разказ. Романът е изпълнен с добре изградени персонажи и неочаквани обрати, които държат читателя в напрежение през цялото време. Призраци на Камино е поредното доказателство за таланта на Джон Гришъм да създава завладяващи истории, които не само забавляват, но и карат читателя да се замисли.